Пропусна обаче Велян. И Велян да видим какво ще остави на своя опонент. Топките са доста добри за поставяне на снукъри. Този път имаме контакт. Дали обаче ще му провърви? Ами, отговорът отново е и да и не. Топката е налична. Удар. И това е краят на двубоят. Ръкостискане, истинска битка ни предложиха двамата пловдивски състезатели. Великолепна победа и абсолютна сензация. 3-2 в полза на Виктор Иванов срещу фаворитът в групата Велян Димитров. Неочакван и нехарактерен пропуск, почернат от нейната оригинална позиция и брейкът спира до тук. Реализира розовата топка, с което печели този фрейм матч. Максимално драматично го направи за нас Георги Георгиев, след като поведе с 2-0, позволи да бъде изравнен и пропусна синята като фреймбол. И само пропускът по розовата топка от страна на Велян Димитров му позволи да спечели този матч. Чудесно представяне на Велян Димитров. Успява да победи той Иван Кюпов с 3-1 фрейма, реализирайки и брейк от 73 точки, който за момента е неговия най-голям на турнира. Пропуска розовата и директно решава да предаде двубоя на своя съперник. 3-0 в полза на Велян Димитров в първият сблъсък от четвъртфиналната фаза, уважаеми зрители. Георги Георгиев стиска ръката на Велян, признава своето поражение.